Разрешете да остана! Кой е той, киртак? Съвсем не знам, господин майор! Как не знаеш как се озова? Това е моето. Готов корем. Последната стара цигара. Къде идваш, бе? От Карнобат, господин майор. Как от Карнобат? Кой той? Моята шапка. Как шапка, бе? Бастун! Пале долу за 20. Слушай, господин Тук е майор. казарма, бе. Вие го обърнахте на дискотека. Давай, едно! Две! Едно! Три! Едно! Три, бе! Едно! Пет! Три! Шест! Две! Седем! Едно! Ох! Ставай, началника. Дръж бе. Господин майоре, здраве желаем. Така, сега, господин Лопаков, падни за 20. Падни за 20. Стани веднага! Какво означават трите звезди? Какво означават? Какъв майор съм аз на тебе? Аз съм господин полковник Вълчев. До кога се разправям? Какви сте сини обувки? Падни за още 20, не ми се обяснявай. Стани веднага! Май там си правя, падни долу! Стани веднага! Нямам време цял ден да занимавам с тебе. Каза, защото мачака трябва да изпращам отчета в щаба на София, ще ни идват на проверка. Какво толкова е станало? Всички правят секс с табуретката. Ви сега, господин, никой си изчезва от тук, занимай се с младите войници, защото аз отивам си върши работа. Не ме занимавай и не ме интересуват твоите глупости. Ай, изчезва една! Ще върни се! Свободно! Кажи пак! Всички правят секс с табуретката. Изчези! Върни се! С това крачка, ходом, марш! Аре, китак, дивай тази шапка! Слушам, господин майор. Действай! Ти приятелка имаш ли? Тъй вярно, господин майор. Откъде е тая? От Варна. Той лято, моето момче. Отпуска ще видиш на най-Сеферодо. Заради теб ти натригал 9 носа. Здраве! Да знаеш, море е единствено в легайна с морска сол. Край, някой отпускал. Кракай, сто бъде! Слушам, господин майор. Действай! Едно! Аре, движи се, бе! Движи се малко, бе! Аре, бе! Дебелия! Едно! Аре! Ти прави ли секс с табуретката? Тъй вярно, господин майор. А уния продължават ли да правят секс с табуретката? Тъй вярно, господин майор. Браво, бе! А вие минахте ли оттам? И аз правя секс с табуретката. Обаче, знаеш ко? Ей го началника и сега ще да кажа всичко. Глътник време, глътай! Господин майор! Кажи бе! Цял ден ми занимава с глупост. Ръката отгоре, не съм казал свободно! Мирно! Кажи сега, цял ден ме занимава с глупости. Идвам да ви докладвам, че всички продължават да правят секс с табуретката. Цял ден ме занимава с някаква табуретка. Я да ме видя вие какви войници сте тука, какви са тези секс маняци, де сте се събрали. Отиваш и цялата рота искам да сте строени ей тука на плаца. След 5 минути идвам да ви направя една проверка и да я видя каква е табуретката. Изчезва от тука, марш! Аре, бе, правете малко, готовите тежко време, какво такова? Началника идва. Аре, стабилизирайте се малко. Идва, айде, право вниз. За по-чест! Здравейте, господа войници! Здравей, желая, господин полковник! Искам ясно, отчетливо! Здравейте, господа войници! Здравей, желая, господин полковник! Свободно! Равнис! Мирно! Равнис! Мирно! Така! Вие вие такива войници! Цял ден ме занимавате с някакви глупости и някаква табуретка. Какви сте табуретки? Я сега, всеки от вас, който е правил секс с тази табуретка, да излезе една крачка напред. Ходом, марш! Върнете се, не ви къде са как излязахте! Обратно! Ходом, марш! Така! Вие ли бе, гугутки мамини? Вие ли правите секс с табуретката? И ти днес къде цял ден ми се оплакваш и ти ли правиш секс с табуретката? Веднага паднете за 20! За 20! Едно! Две! Едно! Какви са тези лицеви опори, бе? Ей, да не искате да ви сложа отдолу табуретката да ви е по-лесно? Станете веднага! Станете! С вас се разправям после. Браво, моето момче! Само ти си единственият най-премерен от цялата рота. Тая година ще те възнаградя с почивка. Как е вашето име? Рейник табуретка, господин полковник.